Здравейте, приятели, и добре дошли в най-новото видео на Цветослав.bg. В него ще разгледаме най-странните коли в света. Преди всичко не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката и да прасните лайк бутона. А сега нека да започваме. И хора, ето я първата кола. Много е смешно, прилича на костенурка. Ако и вие мислите така, пишете в коментарите. И също пишете според вас също на какво прилича. Доста си е смешничка. Вътре мисля, че има място за два чикалата. Какво е това, брат? Добре, аре да преминаваме към следващата кола. Дано тя да е по-хубава. О, мага, брат, какъв е този телефон? Защо са го направили на кола? Можеше да го използват за катерушка, брат. За какво е това? Еге. Ако и ви мислите, че това е скандално, напишете в коментарите. То това може да се звъниш на колата. Вие знаете ли буквално тази кола какво представлява? О, мага, вижте, това буквално колата е изяла човека. Това няма смисъл. За какво са похарчили парите? Буквално, то вътре влизаш, дори няма врати, като гледам. Как се влиза? Трябва да прескачаш, о, мага, брат. Какво е това? Аре към следващата, защото тази е безсмислена. Тящите коли навсякъде. Само като гледам, тя е в музей и вътре за един човек. Тя е същата като самолет, само че с гуми. Вие какво мислите за нея? Напишете в коментар. Между другото, напишете коя от колите ви изкефи най-много, обаче на края на видеото. И сега да преминаваме към следващата кола. Не, брат, това вече е скандално. Аз дори не знам това кола или трактор е и защо прилича на някакви гуми четъри с... Не знам дори това по средата на крава ли прилича, на овца ли, на каквото и за какво се използва. Ега ти работата са го направили, само деца си похарчили парите за метала, то и няма смисъл. Наистина, вижте го. То прилича на някаква бебешка играчка. То бебешките играчки са по-хубави. Само дете аз като малък не си играех с тях. Добре, хора, да проминаваме към следващата кола. Много забавно. Кола обувка. Наистина, влизаш си вътре, имаш чувството, че си в обувка, брат. И всички те гледат странно отстрани. Ти си мислиш, защо те гледат странно. Ами, как защо? Защото си носи в обувка, която мирише. Ти. Брат, тук можете да прасните лайк бутона в подкрепа, между другото. Добре, да преминаваме към следващата кола. Вижте, между другото, според мен тази кола изглежда яко. Не бих искал да имам, но нямаше да се сърдя, ако имам. Яко изглежда. Вие какво мислите? Напишете в коментарите дали бихте искали да имате такава кола. Лично аз може би да. Обаче не завинаги. Брат, караш си колата, слушаш си музиката, хората спират на пътя, запушваш си ушите, аз пък ушите и тук направо ужас. Да, на теб не ти пука, че хората е много силна музиката, те си мислят, че са азбус. Да бе, да не говорим за тази кола, да продължаваме към следващата. Това е буквално мотор или кола е, дори още не мога да разбера. Обаче е във формата на токче и е супер гадна за мен, гнусна. Буквално тази кола няма никакъв смисъл. И тук отзад даже му се вижда акумулатора и ми е интересно човека докато си кара и завали един дъжд ей тук. Няма ли нещо да му стане на дрехите? Абе, човек където е има лошо му се пише. Добре, сега той да си признае много, много готино. По принцип, аз съм виждал, това не е толкова странно, защото аз съм виждал, че спират на фестивали и така нататък. И ето и тук, както виждате, има наредени такива за бира и те спират, отварят и тук едно стъкло и хората си поръчват бира и така. Иначе не е странно, иначе отзад, ако има легло, е доста готино. Ако и вие сте виждали такива, напишете в коментарите. Добре, тая кола мисля, че е от 90-те, да, не, няма как да е от 90-те, може би е от 1004,
1700-та година, нещо такова. Обаче изглежда на кола самолет, като онази, помните я, обаче тя беше нова. Не толкова нова, обаче по-нова беше. И сега, мале, наистина изглежда много странно, обаче ако можеше да лети, щеше да е яко. Мисля, че е само за красота и е в музей, виждате тук хора, които я гледат. И добре, окей. Какво е това за... Не, това не е страва. А не, тя не е обърната. Вижте, тук има гуми. И тук човека сяда и тук има едно стъкло. Омага това, ако го видя на магистралата, си помисля, че е катастрофа. О, мага, Ами хора, мисля да приключим с това видеото. Не забравяйте да се абонирате за канала, ако още не сте, с камбанката да не изпуснете някое ново видео и да ударите лайк бутона. А сега от мен, чао!